Какво е адът? Ад. Адът. Не съм бил още там. Ако някога отидеш, ти се обадал там. Може би е скъпо, ама ще извънна да ти кажа на къде да хванеш. Към рая или към ада, може па да е хубаво. Представи си, че тук е ада. А? Мислиш? Е, не мисля, да. Да изкараме по-дълго, ако може тук. После горе. Той там има сигурно някакъв ред.